Здравейте, аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. Пак отговарям на учтиво зададен въпрос от една много приятна дама, чийто отговор от доста време забавих, защото малко е извън темата от болестите, причинени от емоционалното тяло. Става въпрос за децата аутисти и защо не мога и нямам право да ги лекувам. Бях отговорила така под един коментар и допълнила, че там е кърмичен договор и нямам право да се намесвам. Дамата ми помоли да го изясня и се надявам да го прочете и да ми пише, че го е видяла. Много държа да изпълнявам обещанията си, така от енергийна гледна точка нямам задлъжнялост към никого и този, който обещава и не изпълнява, сам се навлича куп неприятности, защото енергията не прощава и веднага реагира, но това е друга тема и може би ще я развия в някоя друга публикация. Отговарям на молбата. Децата аутисти, децата от аутичния спектър,